Здравейте хора, това ми е първия влог и ще ходим на филма Гунди. Сега ще ви покажа какво съм си избрала. Ето хора, какво съм си избрала. Тази поличка, тази блузка, тия ръкавици на тотем и също и тази чанта. И също мога да бъда или с маратонки, или с тези кубинки. После ще ви покажа крайния резултат. И хора, ей това е крайния резултат. Напишете колко е 1 от 10. И хора, вече тръгваме към мола и ще гледаме филма. Гунди! Гунди, бе! Здравейте хора, пак съм аз. Сега ще си говорим за филма. Не знам дали ще го гледали, ама сега ще си говорим за Гунди. Според мен той е бил човек, който си е следвал мечтите и се е борил за тях. И че е бил разумен и добър баща, както и мъж. Мене ме разчувства химна на България, където той вкарва 7-я си гол. Но най-вече ме разчувства, където показаха снимка от катастрофата на Гунди. Препоръчвам ви да гледате този филм.